Здравейте хора, съжалявам, но нещо стана с профила ми. И нещо много странно стана. Оп, не! Респаун. И много е странно защо падам на това място и ме респаунва тук. Нещо ми бъгва. Хей, имам идея. Имам една идейка, но няма да е хубава. Ако направя така... Ако направя на креатив... Направене на инфайтив... Прави се. Супер, ама си изгубих експито. И горещ селянин. Не. Така. Сега ме е страх да не си изгубя отварите тук. Имам неща, които напреднах. Между другото, даже имах и... Махнах си. Добре, важното е, че се оправи. Така, сега... Мисля, че се завърнах. Още ли? Не, отварите ми. Искам да ги има тук. Тук ли са? Yes, тук са. И Голда ми е тук. Не Голда. Добре, оправи ми се, но лошото е, че си изгубих експито и нещата. Няма проблем. Такъв е живота. И така, хора. Това беше от мен. До следващото видео. Съжалявам, че направих фалшива тревога, но си мислех, че няма да мога да го оправя. Благодаря, че ме гледахте. Довиждане и чао!